Здравейте! Казвам се Огнян Драганов и искам да споделя с вас моето мнение за това, което се случи в неделя, което се водеше избори за парламент. За мен беше напълна комедия и трагедия. Откъдето и да я погледнеш. Никога не съм се занимавал с политика и не съм мислял да влизам и да се занимавам с политика, но през последните месеци се запознах с хора, видях хора, които мислят за България и реших да участвам да им помогна. Бях застъпник от сутринта. Първо, кога ви кажа, комисиите, по моя поглед, някои си разбираха от работата, но повечето бяха некомпетентни. Не знаеха какво правят изобщо. Не знаеха, що се намират там. А всичките, които знаеха, че са отишли за едни пари, да вземат там за ден, два или колко им се плаща, 300-400 лева, и то им беше най-важното, за което са отишли. Няма вяра да помогнеш на народа си, да работиш за хората. Пълни глупости. Всички бяха там, за да си вземат просто надницата, ли как се казва. Говорят ти с едно презрение, правят се за нещо, все едно, че са нещо повече от нас. Говорят с някакъв назидателен тон, все едно е. Все едно тая надница ние плащаме ние, а тя е някой си от някъде. Както и да е, той беше малкия проблем. После какво беше? Ниска активност, това е ясно. Хората просто на повечето ни им пука. Гласуват много малко. Изборните списъци са достатъчно надути, за да има ниска активност. И като цяло беше слаба активността. А гласуващите бяха повечето. Не бяха отишли по желание, смисъл, по вяра в нещо си, в партия или в... Просто бяха отишли да гласуват, защото някой им е казал, някой им е платил или някой ги насочва. Особено след 16-17 часа, когато се постъмни, вече се видя един контролиран вод, който не е в смисъл да повдигне процента за гласуване, просто вота си беше целенасочено, бяха викани хората да гласуват. Вярно и да, никъде не чух да споменават гласове за едиска партия, но просто хората, които ги призоваваха, се знаеше за какво отиват да гласуват. И не сме паднали от Марс. Което не е незаконно да призоваваш някой да гласува, но все пак като знаеш кой те призовава да гласуваш, ще викат по телефоните и събират от къщите и става ясно кой за кого гласува. Приключи изборния ден дълго е нормално. Почнаха се борят разни гласове. И там не бяха спазени много правилата. Гледах камерите, нищо не се виждаше. Каква е бюлетината? Просто един член от комисията съобщава, другите гледат. Мисля, че в нашата секция мина нормално. В смисъл нямаше измама, всичко протече както бяха гласували хората. Раздадоха ни протоколи и си тръгнахме. И като цяло съм разочарован от
цялата изборна обстановка, която беше. По отношение и на всички, после през целия ден говорих и с другите застъпници от други партии, и с членове от комисии. Навсякъде се говориш и то всичко е решено, за какво ходим, за какво таковам, и на хората, на повечето се казваше, ай, след 2 месеца пак ще се видим, то пак ще има избори, нали, знаете, всичко е решено. Нищо не зависи от нас, нищо не зависи от вас. И такива глупости, цял ден ги слушах. Демек, за какво ходите на избори? Дейте да ходите на избори, то всичко е решено. И в интерес на истината, моята вяра в това, че в България може да се постигне нещо с избори, се оказа убита. Някои хора се оказаха прави, че в България нищо не може да се постигне с избори, всичко се постига явно по друг начин. Какво да ви кажа? Искам да кажа първо на тия хора, които си продадоха гласа. Е, добре, изборите минаха, взехте някой лев. И какво, изхарчихте ги още първия, втория ден? Дадохте си гласа, продадохте си бъдещето, продадохте България. Що цените ли ви ще ви свалят на стоките? Или сметката ви за ток и за вода няма да скочи тук следващите месеци? Или ще ви вземат на работа, ще ви дигнат доходите, ще ви дигнат пенсиите? Нищо няма да усетите. Бяхте щастливи за минутка, за вземане на някакви пари, които всъщност ви направиха по-бедни. После се обърна към другите, които ги извикаха по телефоните и целенасочено им казаха, вървете да гласувайте, вървете да гласувайте. Добре, хора, като ви насочиха, поне не можахте ли малко по съвест, той, който ви е насочил да го накажете, дед по този начин се държи с вас и не гласувахте по съвест, за някоя малка партия, няма значение за коя. Ама ги послушахте послушно, отидохте, пуснахте си гласа. Кво спечелихте? Нищо не спечелихте. Те дедва насочиха и те нищо не печелят. Ма те не знаят, че участват в филма. После към другите, които масово не отидоха да гласуват. Някъде около 60%. Колкото и да говорихме, колкото и да ги убеждавахме, за тях няма значение. Някои казват, ние сме добре, няма какво да гласуваме, щастливи сме, изкарваме си пари. Не ги разбирам. Дори да изкарвате, дори да имате хубави доходи или хубав живот. Но когато живеете в общество около вас, които не всички са така и са нещастни и не са щастливи и нямат такова развитие, на вас как ви прави кеф да живеете в такова общество? А мен не ми прави кеф да ходя да гледам хора около мене да са намръщени, да някой да ти каже здраве и центърът. Всички да се мразят. И ви да сте щастливи и да не ви пука какво става в държавата. После искам да попитам тия от чужбина, които гласуваха за ГЕРБ, за ППДБ, за ДПС, Делян Пеевски, Ново начало или какво беше. Добре, тия хора управляват 35 години България. Те ви изгониха от България. Те не ви дадоха шанс да живеете в България. Не ви разделиха от родителите ви, от децата ви ви разделиха. Ви отивате в чужбина и знаете за какво сте отишли там. Тук сте потънали в заеми, някой не може да ги изплащате и сте отишли в чужбина. И пак гласуваш за тия, които са те изгонили и които са те прокудили от България и ти спускаш гласа пак за тях. Е, той не го разбира. Той не го разбира. И за другите, които казват, ами нас не нас засяга, каква ни е делаверата да гласуваме, какво лично правят за нас. Ами, какво правят? Като се разболеят,
като се разболи и ти почвате да търсите пари за лечение, а нямам здравна система, която да поема всичко, почваме да се молим, дайте да съберем, да спасим даден живот, да събираме капачки, за какво? Защото нямаме държава да застане и да направи една детска болница, която струва 50-60 милиона. Те на изборите раздадоха 500 милиона да купят гласовете, не може ви построите на болница. Смешни сме. Предаваме си държавата без бой, продаваме си държавата без бой. Осъзнайте се. Единствените, които участваха в тези избори, бяха много малка част от честните избиратели на по-малките партии и всички съмишленици на величие, които отидохме със сърце и душа да се борим за България. Нашите застъпници не вземаха нито една стотинка, навсякъде всички други бяха за пари. И те не бяха заради партиите там, които защитаха. Те бяха единствено да защитят дохода си от 50-100, не знам какви пари са вземали, и в комисиите и навсякъде. Всичките тия бяха само за пари. Цялото им участие беше в изборите за пари. И всички тия после участваха в тия секции, където станаха машинациите и манипулациите. И видяха измамите и участваха в тях. И си траят. Една голяма организирана престъпна група в България, която манипулира изборите за сметка на други. И ни мигва окото и ни им пуха. За някакви си жълти стотинки. И живи и здрави да сте. Ние аз се откажем, ще продължим. Но не това е начина. Значи си загубила вярата в Бог. Ако вярвате в Бог, че правиш нещо лошо и не се страхуваш поне от пред Господа, то може да си правиш каквото си искаш, ама. Един ден ще има наказание, сигурно. Нямам идея. И като крайен резултат наистина се оказа, че колкото и да бяхме гласували, пак щяха да не намалят, пак щяха да не отрежат. Но най-смешното и да те отрежат за 15-20 гласа, където са убедени, че са откраднали хиляди гласове и да те спрат за 15-20 гласа при цяла България. Абе хора, ви го виждате той нещо и го приемате. И се подхилквате и ви приятно да виждате измамата и да си стоите и да не реагирате. Медиите, журналистите с усмивка да съобщавате резултатите на изборите и в последния момент да казвате, че величие била отпаднала в последния момент с радост да съобщавате, че отново стария победител е ГЕРБ с усмивка. Жалки сте, смешни сте. Когато има престъпление и видиш престъпление, не си ли съучастник в престъплението, ако си премълчиш? И какво се оказва, че повече от половин България участваме в престъплението като зрители и не реагираме? Не реагираме. Всички виждате как се купуват гласове, знаете го, виждате контролирания вот. Тия, които участвахте по комисиите, които поменяхте вота, тия после, които предават протоколите, които подменят протоколите и информацията. Вие сте българи, бе, хора. Българи променят живота на хората. Продават си бъдещето на децата и държавата за жълти стотинки. И ние ако не се уважаваме като нация, кой ще не уважава? Нямам просто два дня, нямам думи. Мисля, че този цирк трябва да приключи по някакъв начин. Тия хора са толкова нагли, явно съвест няма при тях, няма и да има.
Очаквах поне по-обикновените хора да имат някаква съвест, дори да са на позиции някъде, да се спрат, да се усетят. Но никой никога не спря, никой не се усети. Да не коментирам известните личности, известните по... смисъл, певци, артисти, спортисти. То не си длъжен да се занимаваш в политика, да кажете, е, не се занимавам с политика, не искам да вземам страна. Но нямаш да вземеш страна на народа, ще вземеш страна на истината, не на политиката, например. Ще застанеш зад истината. С името си няма да се криеш. Нали искаш, той е същия беден народ, който и гладен и мачкан да ходи после да ти гледа филмите, да ти ходи на концертите, да ти плаща по 100 лева билети. Ама нали тия пари трябва да ги изкара от някъде да ти ги даде. Не да казвате, о, обичам феновите си, обичам не знам си какво обичате, нищо не обичате, обичате парите. Нито в един момент не застанахте зад хората. Нито в един момент никъде не видях нито една известна личност да застане зад хората и да каже истината. Скрихте се. Скрихте се тотално. Вие си мислите само за доходите и за паричките си. За ЕДВ бизнес няма да говорим. Просто няма да говорим. Нито един не е отделил някакви средства за тая държава да направи нещо за хората, за българина. Всички се заядохте с Вилин Михайлов. Що? Що ви построи нещо на една гола поляна да ви дига духа и да остане за поколенията. И без да ви вземе нито един лев от държавата и от субсидии, европейски фондове и простотии. Защото повечето политици ви приказват само за европейски фондове и как щяло да вземат, как щели сме да загубим. Какво сме спечелили? Нищо не сме спечелили. Да. И гласувахте пак, тия гласуващите пак гласувахте за същите, които ламачкат 35 години и ви се повтаряте вота. Да. Нито господин Бойко Борисов обиколи България сред хората, да види как живеят обикновените хора. Нито на ППДБ какви бяха там, Кирил и Асен и другите направиха някаква обиколка в страната, да ги видим какво предлагат. Нито господин Слави Трифонов го видяхме някъде да обиколи държавата, нещо да се покаже, освен по плакатите и да гледа сърдито. Кой? И ви ги подкрепихте. Жал ми и за българските турци, които има много приятели. И си давахте гласа за Делян Пеевски, без да го познавате, без да го сте ви видял за някакви си жълти стотинки са продавахте. Продавахте си вярата. За Ахмед Доган са ясни, там долу горе му останаха някои верни. На тях няма какво да се съвдим. Радостин Василев обикаляше, имаше участие. Успя да влезе в парламента, няма лошо, трябва и такива. За Костадин, какво да говорим, той... Имам познати от възраждани, приятели, обикновени хора, хубави хора са, но с такова държание, с такъв език на омразата, да искаш да управляваш държавата и който не мисли като тебе да го псуваш и да го обиждаш само, няма как да стане. Учуден съм от този резултат, че някой просто гласуват с... без да са изгледали информацията, която се пуска в пространството. Добре, като цяло това беше за изборите. Благодаря на тия, които ме подкрепиха. Колкото и трудно да им обясня и да му отговоря, че както ми казваха, пак така ще бъдеш, ще видиш. Им казах, не, няма, всичко ще се промени, до година-две ще тръгнат нещата, вълната е тръгнала.
Явно вълната ще тръгне малко по-късно, но няма да се спре. И на изборния ден пуснах няколко обращения, които казах, че ще празнувам и вечерта. Съжаление, не вярвах, че ще ни отнимат празненствата по този долен начин. Но един ден ще празнувам и победата в България. Аз съм убеден. Така че не се предавайте, продължаваме. Продължаваме да се борим. Няма връщане назад. Благодаря ви за вниманието. Хубава вечер.